такова отношение между община и тая част от бизнеса, която работи на територията на Казанлък, последните 4 години липсва. Липсва контакти с бизнеса, липсват проекти, в които, ако не целият, то поне част от казанлъшкия бизнес, работещ в тая сфера, да е успял да изпълни като цяло или да е успял да се включи в някаква степен в тези проекти. Това е, което ми направи така най-голямо впечатление, отношението. Отношението, строителният бизнес се чувства излъган. Ако участват казанлъшки фирми, те са регистрирани тук, те си плащат данъците в общината, заплатите, които получават работниците в тези фирми, работейки тук в Казанлък и получайки заплати в Казанлък, отчисленията, данъчните отчисления също отиват тук в общината. Самите заплати дават косвено отражение върху търговския бизнес, върху търговията. В крайна сметка, нормално е пари, които се изкарват в Казанлък, да се похарчат в търговската мрежа на Казанлък. По отношение на ниския процент безработица. Извинявайте, в момента община Казанлък като население толкова колкото на времето беше град Казанлък. Сигурно над 20 000, за съжаление, това са млади хора в трудоспособна възраст, със сигурност образовани и компетентни, защото те, ако не бяха такива, нямаше да си намерят работа в чужбина. Няма ги в Казанлък. Ако така ще сваляме нивото на безработицата, като си гоним младите хора в София и в чужбина, мисля, че не е това начин. Оказва се, че многомилионните проекти, реализирани в Казанлък, донесоха приходи за други населени места, но не и за Казанлък. Ами да, на практика така се получава. Тия 100 милиона отидаха като приход в фирми, които са регистрирани, може би, в София, Варна, Бургас, не знам точно къде. Ако те са реализирани някаква печалба, печалбата на тези 100 милиона би трябвало да е така доста сериозна величина. Да, те са платили данъци върху тая печалба там, където са регистрирани. Не в Казанлък, разбира се. Работниците, които са получили трудови възнаграждения, са платили данъците си там, където живеят, там откъдето са дошли, там откъдето са докарани. Има изключително лесни варианти за подпомагане на хората и бизнеса, за което трябва управленска воля, споделя Манчоров. И ако всичко ставаше по нормалния, честния, справедливия начин, няма никакъв проблем това да се случи тук в Казанлък и това да даде отражение на казанлъшката икономика. Тук нещата опират до отношение на общината към тия фирми. Сега не е тайна, че всички големи фирми, които отиват да строят някъде, не имат собствени подизпълнители. Извиняйте, но каква е тази община, която разкопават нейните улици, нейните граждани дишат прахта, прескачат изкупите, която да не може да каже на тези изпълнители: бе, хора, вие печелите от това, че работите тук в този град. Какъв е проблема? Вземете ги като подизпълнители.